Порто Лагос, район, който е едновременно крайбрежен и езерен, е разположен на границата между областите Ксанти и Родопи. От години той е известен на орнитолозите като отлично място за наблюдение на птици. Между лагуните, ливадите, горите и езерото Вистонида, местообитанието е домакин на богат птичи свят. Храмът Свети Николай е свързан с Атонския манастир в Атопеди и понастоящем функционира като място за поклонение. Разположен е на островче в рамките на лагуната Вистонида, близо до рибарското селище Порто Лагос. Значителната религиозна и историческа стойност, богатото наследство на Атон и природната красота, която го заобикаля в района на лагуната Вистонида, го превръщат в магнит за много поклонници и посетители.